Служителите от Националния институт по метеорология и хидрология излязоха на пореден протест с настояване да бъдат извадени от структурата на Българската академия на науките. От звеното посочиха, че ръководството на БАН разпределя неадекватно бюджета на академията и ощетява синоптиците. Има постоянен недостиг на финансиране за оперативната дейност, което поставя под въпрос работата на института. Учените са обидени също и от ниското заплащане за труда им. Настояването е НИМХ да придобие статут на самостоятелно автономно научно-приложно звено със собствен бюджет от държавата под директното управление на Министерството на образованието. Заплатите на повечето служители са обидно ниски. Моята заплата като специалист с висше образование, ръководител на хидрометеорологична обсерватория няма 50 лева над минималната в момента, 45 лева над минималната заплата. Аз имам две деца, по никакъв начин не мога да им позволя елементарни неща, като допълнителни занимания, спорт и подобни работи. Служителите работят и с стара техническа база. Малко са парите за наука и за нова модерна техника. Липсва за заплати, липсва за изпълнение на задачите, за материали и така. Анастасия Стойчева от 18 години е синоптик в НИМХ. Количеството информация, с която сме разполагали назад в годините, фактическа информация, т.е. реално стойностите на различните метеорологични параметри от различни части на страната са били в пъти повече в сравнение с сега. Поради недостатъчно финансиране, много голяма част от наблюдателната система на Националния институт по метеорология и хидрология се закри. В това число, мисля, че най-много пострада агрометеорологичната мрежа. Агрометеорологичната дейност на института е буквално съсипана. Нашата голяма болка е, че от 3 години вече агрометеорологичните наблюдения и измервания са сведени до едни 19 или 20 точки. В над 50 точки е имало измервания и наблюдения в агрометеорологичната мрежа на НИМХ. Освен агрометеорологични станции е имало над 150 фенологични пункта, които са давали информация за фенологичното развитие на растенията, на различните култури. Всичко това в момента е сведено до едни 19 или 20 станции. При това, съвсем честно да кажем, те работят на непълен режим. Агропрогнозата е важна за земеделските производители. Ние, освен прогнозата, която даваме за развитието на културите, също акцентираме и на най-подходящото време за третиране срещу болестите и вредителите, защото има критични фази за развитието на определена болест. Нашата дейност е изключително важна. Трябва да се подпомогне, да се развива, защото поради липса на финансиране беше редуцирана агрометеорологичната мрежа до минимум. А кадри не се създават от днес за вчера. Ние обучаваме млади хора и поради лошото финансиране недостатъчно работят известно време и напускат. Докиена Жолева от 33 години съветва стопаните. В край на трудовата си дейност ми е много тъжно, че нещо, което беше и работеше перфектно, сега вече поради липса на финансиране е толкова ограничено. Премиерът Бойко Борисов призова БАН и НИМХ да си решат проблемите или в противен случай той, държавата, ще им ги решат. След срещата при премиера с ръководствата на двете звена, министърът на образованието Красимир Вълчев заяви, че изваждането на НИМХ от БАН е по-приемливия вариант за решаване на проблема. Очаква се въпросът да бъде разгледан от общото събрание на БАН на 10 септември. Ако няма положително решение, образователното министерство ще предложи законови промени, които най-вероятно ще бъдат за уреждане на дейността на Националния институт по метеорология и хидрология извън структура на Академията на науките. Шествието тръгна от централата на БАН, като стигна до Министерския съвет.